Господин Бранимиров, в равенство може ли да кажем, че изпуснахте трите точки? Ми да, мисля, че точно това се получи на днешния матч. Ние изпуснахме трите точки. От спечелен за нас матч, играта през цялото време владеехме. Създадахме доста по-чисти положения за гол, но в крайна сметка мога да кажа, че ние подарихме точката на Созопол. На какво давате този подарък, както го нарекахте, въпреки че останахте и с човек повече? Еми, случват се такива неща в футбола. Наш футболист, както видяхте, той върна без да погледне топката назад към вратаря. Опита се да я върне. С оглед на това, че второто по време заради снега терена стана още по-тежък и топката стана по-бавна. Върна е не с нужната скорост назад към вратаря. Нападателят излезе очи в очи с нашия вратар и се умяха да отбележат гол. Възможно ли е тази изпусната победа да повлияе негативно, най-вече психологически, в борбата за оцеляване? Не, от моя страна, в смисъл, аз нямам намерение да правя трагедия, защото нещата са такива, каквито са, свършили са вече. Гледаме изцяло единствено напред. Готвим се за следващия матч и гледаме да отмъкваме от всеки следващ противник, където можем, както можем. А има ли вяра както във вас, така и във отбора, че ще успеете да останете в професионалния футбол? Да, разбира се. Вяра има от всички нас и пак ви казвам, ние трагедии не правиме, запазваме самообладание, продължаваме да работим, да изправяме грешките, които сме допуснали и надявам се в следващите матчове да се поздравяваме с успех по-често.